Услугата осигурява достъп до жестов превод в момента на посещение в институцията. Осъществява се видео и гласова връзка с кол-център за превод, като това става с помощта на таблети. Така служителите на приходната агенция могат да чуят превода, а клиентът с увреден слух да вижда преводача на екран. Всичко това ще се извършва в реално време, като се използват квалифицирани жестови преводачи. Независимо, че главният ни фокус остават електронните комуникации и електронните услуги, продължаваме да усъвършенстваме взаимодействието лице в лице в офисите АНАП. За нас е важно да осигурим равен достъп и качествена услуга на хората с увреден слух. Нововъведението цели подобрение при обслужването на хората с увреден слух, както и комуникацията между приходните служители и клиентите им.